уважаеми господин президент, точка веднъж, добре дошли в България. Вашето почитание е много знаково. И се надяваме след него да възстановим и да увеличим интензитета на срещи по различните направления, които вчера говорихме. С нашия президент бизнес форум. Секторите, които носят и добавена стойност, и в отбранителния сектор, и в образованието, и в науката, и в туризма, и разбира се, от оборотите на двете страни да нарасна, тъй като имаме и дългогодишни приятелски отношения, десетилетия, и в същото време на всички нива сме готови да ускориме, подобриме и създадем необходимите условия за още по-интензивен бизнес. Политическо отношение нямаме разписки за точно градството, приятелство, събирателство, сферата на културата, сферата на активно производство, което може да са много полезни, разбира се в много други сектори. Важно е на политическо ниво да има гарант между президента, правителството на Индия, съответно на България и бизнеса да бъде насочен в тези пространни отношения, максимално да бъде развиен. Още веднъж, добре дошли. Добре.